Ще ви прочета един малък текст от посланието към филипяните. Онези от вас, които си носят библиите, моля да ги отворят, или Нови завети, които желаят да следят текста. Можете да направите това. Ще четем посланието към ефесяните, 2 глава. Няколко само стиха ще прочетем. Послание към филипяните, 2 глава, от 5 до 11 стихове. Филипяни, 2 глава, от 5 до 11 стихове. Имайте в себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус, който, като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешкия образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и Бог го превъзвеси и му подари името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните, земните и подземните същества, и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, за слава на Бога Отца. Амин. Това е текста. Той започва с: имайте у себе същото съзнание, което беше в Христос Исус. Аз ще оставя този 5 стих за накрая, да видим какво трябва да бъде нашето съзнание. Но сега бих искал, скъпи души, да разгледаме какво апостол Павел като автор иска да ни каже. Онези от вас, които така са добри в граматиката, в българската граматика имам в предвид, трябва непременно да забележат, че изразните средства, които употребява апостол Павел в случая, са една нисходяща градация и една възходяща градация. Или, ако мога така да се изразя образно, нисходящата градация е слизане по стъпала надолу, а възходящата градация е качване по стъпала нагоре. Ето така с моите ръце ще се опитам да ви покажа какво казва автора, апостол Павел. Най-напред той казва какво е направил Христос, като слиза все по-надолу, все по-надолу, все по-надолу, стига до крайната точка и това е смъртта на кръста, и оттам пък започва възходящата градация на Христос. Нагоре, нагоре, нагоре и е на най-високото место. И сега ще видим какво е направил нашия Господ Исус Христос и как изразите, които ни пише Павел, ни насочват към Него. Който, той има в предвид Исус Христос, като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството с Бога. Христос, Син, е равен с Бога. Който беше казал в Божия образ, сам той е Бог. Отказа се от всичко. Слава, величие, могъщество, поклонение на всички небесни същества, непрестъпна слава. Нашия ум не може да схване това. Ние живеем в един ограничен свят, нашето мислене е ограничено. Веднъж Моисей, Божия човек, пожела да види Бога. Какво му отговори Бог? Не може човек да ме види и да остане жив. Нали така му каза? Но ще видиш славата ми. Бог обитава в непрестъпна светлина. Христос в славата си беше в непрестъпна светлина и се отказа от това нещо. И какво направи? Ние разглеждаме нисходящата градация. Отказа се от всичко.
като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, още по-надолу, смири себе си и стана послушен до смърт, още по-надолу, и забележете каква смърт. Даже смърт на кръст, смърт на престъпник. Не знае доколко познавате древната история, но трябва да ви кажа, че кръстната смърт е била заимствана от древните римляни и гърци, от езичниците. И в древния Рим, римските граждани, които са били осъждани на смърт, никога не са били наказвани с кръстна смърт. Тя се е считала смърт определена за езическия свят, за другите народи, но не и за онзи човек, който е римлянин. Но виждаме, че Христос стана престъпник и негови другари по съдба бяха двама разбойници, които като него бяха разпънати на кръста. Забележете, любезни братя и сестри, какво казва Павел. Той, Христос, се отказа от равенството с Бога, отказа се и от всичко, взе на себе си образ на слуга, стана подобен на човеците и от Божия образ, той стана човешкия образ, смири себе си, стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. И понякога трябва със сърце на ръката си да признаем, че дори най-малкият човек измежду нас не би пожелал това нещо и не би се отказал доброволно. Христос направи всичко това доброволно. Не под силата на някакъв закон, не под силата на някакво давление, натиск, не под силата на нещо, което е отвън, но той сам избра този път и сам избра тази съдба. Вчера, по стечение на обстоятелствата, след инцидента, за който ви разказах, трябваше да отида на едно друго място, в един християнски дом в Луковица. И неприятното впечатление, което ми направи, там присъстваше в съседния също християнски дом един човек от малцинствата, който претендираше, че е апостол. Ни повече, ни по-малко. Вижте, аз се слушах така, той пожела да се помолих за кратко време, след това няколко думи каза и се чудя и се мая как ние хората искаме някакси да бъдем оценени от нашите съчовеци. Искаме някакси хората да ни видят в най-добрата, в най-приятната светлина. Искаме да имаме някаква позиция. И ще цитирам думите на един брат, който беше болен от 20 години с чупен кръст и 20 години прекара по този начин, но той, запомнил съм вече във вечността, запомнил съм един негов израз, един добър християнин. Всеки казва, иска да види бучка мая. Нали знаете маята какво прави домакините, жените знаят. Без мая не може да заквасиш тестото, не може да направи съответно баницата, мекици или там каквото си решил. Или всеки човек иска да бъде в очите на околните нещо си. Нека обърнем сега внимание върху Христос, защото това е нашата тема. Това е нашето мислене. Автора Павел насочва нашия ум, нашето мислене, да видим какъв стана Христос. Отказва се доброволно от всичко и слиза в едно блато, наречено планетата Земя, където окаяни човеци живеят без път и надежда, живеят своите 70, 80, 90 или дори 100 години и след това се отзовават в ада. Пътници за ада. Той направи това доброволно, защото разбра, че алтернативата, която човешките религии или философии предлагат, е път за никъде. Път за никъде. Не, че не е имало религиозни философии, не, че не е имало като Буда, като Конфуций, китайски мислител, религиозен диец и т.н. Зороастър, нали, и други такива. Но
Ние виждаме, любезни братя и сестри, че всички тези хора са водили човеците за никъде. Христос казва, единствен в световната история, казва смелите думи: аз съм вратата. Всички, които са идвали преди мене, са какви? Крадци и разбойници. Аз съм вратата. Който прескача през оградата е крадец и разбойник. Но преди да стане вратата, той показа какъв трябва да бъде човека. Какъв трябва да бъде човека? Любезни братя и сестри, когато Пилат извежда Христос, защото ако и да бе езичник, той разбра, че Христос не е виновен и че неговите сънародници го предават от завист. Отворете Евангелието на Йоан, когато се отидете от дома и прочетете тези думи на Пилат. Те са много кратки и ясни и са написани там. Пилат посочва Христос, той стои редом до него, окървавен, смазан от бичувани, от побоища, от всичко това, посочва на Христос и казва на тълпата, която крещи: разпни го. Ето човекът. Две думи. Ето човекът. Ето истинският човек. Ето истинската личност. Това е Христос. Дори смазан от всичко това, което преживява, той е, който поразява с поведението си езичника Пилат, и Пилат трябва да признае, че вижда в него истинския човек. Казахме, това е нисходящата градация. Бог става човек, става слуга, смирява себе си, слиза, приема смърт, и то смърт на кръст. Ако нещата останеха до тук, ако Христос бе само убит на кръста и бе погребан в гроба на Йосиф от Ариматея, ако бе погребан само, тогава за нас нямаше никаква надежда. Но пълното Евангелие, така както е формулирано от апостол Павел в 1 Коринтини 15 глава, гласи следното: че Христос умря как? Според писанията за греховете ни. Беше погребан, но не свършва историята до тук. Защото дяволът и противниците на Христос очакваха, че убивайки Христос, с него вече е свършено. Край. Ликвидиране. Но Павел продължава и пълното благовестие е, че Христос умря според писанията, беше погребан и възкръсна на третия ден пак според писанията. Понякога на нас не се струва, че ако кажем на някого, на някой наш приятел тези думи, това като че ли не е достатъчно. На нас не се струва, че ако ние поразкажем едно силно, мелодраматично свидетелство, да разтърси човека, да го накара да се замисли, ще го събудим от мъртвешкия му сън. Любезни братя и сестри, нека помним, че не моето свидетелство, не моите думи, колкото и красноречиви да са те, ще накарат един човек да повярва и да се покори на Христос, но думите на Бога съдържат в себе си динамит. Те съдържат животворна сила. И когато на някой искаме да му благовестим, нека му кажем тези думи: Христос умря за теб според писанията. Беше действително погребан, но и възкръсна за теб според писанията. Нека оставим това семе. Бог знае как да го оживотвори. Аз се спомням за един мил брат, когото много обичах и уважавах. Той живееше в нашия квартал в Стара Загора. Беше много добър строител и е участвал в строителството на язовир Копринка. Там имало един евангелист, брат Стойчо се казва този, за когото ви говоря, той също вече отдавна е във вечността при Бога, и този човек му благовествал, говорил му за Бога, говорил му за Христос, че трябва да се покая, да повярва, но в онова време той бил твърде млад и така неговия арогантен отговор бил, че това са празни неща. Минава 20 години. 20 години. И този човек станал християнин. И знаете ли,
Странното ми е понякога, ние считаме, че жените притежават по-меки сърца и действително Евангелието ни разказва, че повечето от хората, които съпровождаха Христос, не че не е имало мъже, бяха жени. И днес, когато отидем по която четете църква, ще видите, че повечето от посетителите на дадена църква са сестри. Мъжете са по-малко. Но трябва да ви кажа, че този човек, когато повярва, до деня на своята смърт, най-големият му противник беше собствената му съпруга. И тя не повярва. Така че Божието Слово има в себе си взривна сила. И когато Бог реши да го оживи, Той го оживява и то дава плод. И така казахме, че имаме една нисходяща градация и ние чухме това. Христос умря на кръста с кръстна смърт. Позорна, отвратителна, смърт, която древните римляни са считали, че тя е определена единствено само за езическите народи. Но какво се случва по-нататък? Бог не оставя нещата така да вървят на самотек, но инициативата винаги е в неговите ръце. Какво се случва по-нататък? Затова, поради тази причина, казва автора Павел, поради тази причина, че той е направил собствен личен избор да стане човек, да стане слуга, да отиде на смърт и то кръстна смърт, за това и Бог го превъзвеси и му подари името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно. И забележете от кои? Небесните, земните и подземните същества. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Такъв ли е за теб и за мен? Днес Той твой Господ ли е? Признаваш ли го е? За такъв. Господ означава, Той е корена и основата на думата Господар. Той е Господар над всичко и над всички, защото Той е техен Създател. Но забележете, изборът да се откаже от всичко доброволно, без външно влияние, без външен натиск. И сега Христос царува. Когато възкръсна от гроба, първата работа и първото нещо, записано е в Евангелието на Матей 28 глава, Христос казва на учениците си: даде ми се всяка власт, както на небето, така и на земята. Някои днес като Павел ритат срещу Остена, срещу Ражена ритат, обаче това пречи ли Христос да притежава всяка власт? Душата на всеки човек е в неговата ръка. Живота на всеки човек е в неговата ръка. Както ви казах, вчера с този инцидент отново и отново и трябва да ви кажа с постепенното духовно съзряване, нашето духовно израстване във вярата, с годините, ние разбираме, че нищо не е в нашите ръце. Нищо не е в нашите ръце. Защото с еднаква сила, ако бях сам, и това се беше случило докато бях сам, може да се случи един ужасен инцидент с мен. Но по своята милост и по своя промисъл Бог направи така, че жена ми да е до мен, да бъде тук, да ми помогне в една толкова критична ситуация. Когато бях абсолютно немощен и абсолютно нищо не зависеше от мен. Бог въздигна Христос над всяко друго име. Защо ни е представен този, бих казал, пълен образ на унижения, умиращия, страдащ и отиваш на кръстна смърт Христос и едновременно с това след това възвесение Христос? Защо ни е представен? Ние се връщаме към 5 стих на същия текст, 2 глава Филипяните, 5 стих. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус. След това ни е представена картината на Христос, какъв е Той. И сега ние сме предизвикани с вас да имаме същото съзнание, което беше в Христос Исус. Имаме ли такова съзнание? Достигнали сме тази духовна зрялост, когато да кажа смирено на Христос: Господи,
аз мислех, че съм нещо. Или аз мислех, че съм нещо повече от останалите. Аз имах много инициативи, много идеи, те се провалиха, не се реализираха. Аз мислех, че съм по-добър от останалите, но не съм. Напротив, много отношения, аз съм по-лош от останалите. Господи, искам да бъда като Теб. Искам да стана като Теб. Направи това. Ето, оставям всичко в Твоята ръка. Знаете ли как завършва 118-я псалом? За да не бъда голословен, ще отворим този 118-ти псалом, за да видим какво пише там. В последните два стиха на 118-тия псалом, предпоследните, всъщност 29-тия е последен, пише така: Господ е Бог, който ни показва светлина. Приведете до роговете на жертвеника вързаната с въжета жертва. Ти си Бог мой, ще те славя, Боже мой, ще те възвесявам. Господ е Бог, който ни показва светлина. Приведете до роговете на жертвеника вързаната с въжета жертва. Някога е било така. Жертвоприносителите, които са принасяли различни жертви, било за грях, било благодарствена или мирна жертва, са водили на въженци телеца или козлето или агънцето. Свещеника, знаете, жертвения олтар е имал 4 рога. Свещеника е вързвал жертвата с въженцето, за да не избяга, и след това е прерязвал гърлото, врата на съответната жертва. Дали за ново време вече нямаме такива неща, ние сме призовани, Господ ни е показал светлина. Приведете до роговете на олтаря вързаната с въжета жертва. И това е светлината, която в новозаветна светлина ние виждаме. Бог те връзва, и мен, и теб, душо, те връзва с въжетата на обстоятелствата. Понякога, докато сме деца във вярата, ние сме така много, бих казал, да употребя тази дума, нахъсани, много възторжени, много чистосърдечни, и не струва ни се, че житейското море е до колене и достатъчно е да излезем на улицата и да извикаме: повярвайте в Христос, и тълпите ще нахлуят в църквата. Струва ни се, че ако направим нещо ефектно, нещо ефективно, нещо, което така в ума ни тече, ние ще доведем нашите домашни или близки хора, или хората, които обичаме, ще ги доведем при Христос. Но с течение на годините разбираме, че нещата не са точно така. Че хората по природа са не само грешници, но грехът на човека се състои в това, че той има едно бунтовно сърце и не желая да се покори на Бога като свой Творец и Създател. Но Господ ни показва светлина. Такива сме и ние по природа. И тогава той взема обстоятелствата, инициативата в своя ръка, вържени с едно въже на някакво страдание, вържени с друго въже на липса на работа, вържени с трето въже с недостатъчни средства да се чудим какво да сложим на трапезата си и как да прекараме деня си, вържени с четвърто въже чрез омразата или непрезента на хората около нас, пето въже използва така, и постепенно се чувстваш, че цялата инициатива, целият твой живот се изплъзва, че ти не можеш да контролираш никого и нищо. Нито хора, нито обстоятелства. Всичко се изплъзва от ръцете ти, ти затъваш повече и повече. И ако в този момент разбереш, че това го прави Бог за твое добро, тежко ти. Много хора са се проваляли в това отношение, любезни брати и сестри. Господ е Бог, който ни показва светлина. Приведете до роговете на олтаря вързаната с въжета жертва. Христос, целителят, учителят, пророкът, този, който правеше велики чудеса, отваряше очите на слепите, очистваше прокажените, караше немите да говорят, куците да скачат. Същия Христос го намираме унижен, пребит, окървавен, овенчан в знак на благодарност от човешкия род със трънен венец, закачен на дървото. Това е пътя. Затова и апостол Павел казва: имайте същото в себе си съзнание, което беше
в Христос Исус. Или тази утре ние сме поканени, призовани да бъдем подобни на Христос. Че преди славата, преди увенчаването с царския венец е позорът. Ако не искаме да го приемем това като учение на Христос, не е мое учение, това е евангелското учение, ако не искаме да го признаем това, защото днес има много църкви, където се проповядва, че понеже сме били царски синове и дъщери, всичко трябва да е окей. Number one, първи в списъка на успелите в този свят. Богати, проспериращи, здрави, като камък. Никакви повреди, никакви загуби. Всичко на печалба. Няма такова нещо. Имайте в себе същото съзнание, което беше в Христос Исус. Това е апелът тази утрин и аз го казвам от дълбочината на цялото сърце и от опита на 68 годишен човек. Същото съзнание, което беше у Христос. Ако не искаш, няма къде да избягаш. Няма къде да отидеш. Просто си в ръката на Бога. И Той ще настрои така обстоятелствата, че да те докара до това съзнание. Знаете ли, моята майка, собствената ми майка, която съм убеждавал десетки години да повярва, десетки години, със сълзи на очи, и съм ми казвал: добре, аз съм ти син. Ти 9 месеца си ме носила в утробата си. Възможно ли е да те лъжа за това, което ти разказвам, което ти говоря? Ако съм чуж човек, можеш да не ми вярваш, да спекулирам с твоето доверие. Но аз съм твоя син. Ти си ме отгледала. Ти си ме родила. Тя риташе. Но Бог сече така обстоятелствата, и аз бях тогава далеч от Стара Загора, бях вече в Русе, това са почти 300 км разстояние. Когато един ден, седмица преди да умре, тя повиква голямата ми дъщеря, тъща ми, майката на моята съпруга, една съседка също евангелска християнка, повиква ги, защото през тези години тя не само, че не желаеше да повярва Христос, но беше и така богопротивна, хулеше, присмиваше се и ругаеше хората, които вярват в Бога. Тя ги повиква сама, вързана от връзките на обстоятелствата. Помолва ги да й простят за това, с което ги е наскърбявала. Изповядва греховете си пред тях, без никой да я задължава. И казва: аз вярвам, че Исус Христос е Господ. Една седмица след това Господ си я призова и тя се отмина от този свят. Аз не съм бил там. Любезни братя и сестри, ако нещо бих искал тази утрин да запомните от всичко това, което споделихме от Божието Слово, имайте в себе си същото съзнание, което беше в Христос Исус. Имайте в себе си същото съзнание, което беше в Христос Исус. Колко голям си бил, колко велик си бил или какво ще загубиш, не чини нищо в сравнение с оная слава, която има да се открие пред нас, когато преминем във вечността. Всичките наши загуби, всичките наши въжделения, мечти земни, всичко това, нека го сложим на Божия олтар. Нека изгори с Божия огън. Нека бъде изпепелено. Само да приличам на Христос. Не можем да го постигнем сами. Ще го постигнем само тогава, когато осъзнаем колко сме малки, колко сме нищожни и че ако от нещо се нуждаем, това е от Неговата намеса в нашия живот, да повидим себе си като личности, които са създадени по Божия образ и сега искат да служат на този Бог. Бог да ни помогне да ги разберем тези святи думи. Те не са мой коментар, не са мое достоинство, не са моя слава. Те са думите на Бога, които са адресирани до мен, те са адресирани до теб, до твоята душа. И аз вярвам, че Словото Божие е достатъчно ясно да го проумеем и да го разберем. Защото ако не искаме да го разберем, сами ще се навлечем на себе си
много неприятности сами. Ще се опитваме да обвиняваме хората, обстоятелствата, защо така, па защо иначе. Не, любезни братя и сестри, нека приемаме всичко случващо се около нас, като допуснато от всемогъщата ръка на Бога, с една висока цел – да ни смири. Апостол Петър във второто си послание в края пише следното: вие по-младите, смирявайте се пред по-старите. И след това какво казва? Всички се смирявайте един пред друг. И още какво казва? Смирете се под мощната ръка на Бога. Смирете се под мощната ръка на Бога и Той на своето време ще ви възвеси. Христос се смири до кръстна смърт и Бог го възвеси и постави името му над всяко друго име, за да се покланят сега и за вечността всички същества, небесни, земни, поднебесни, всичко привива коляно пред Исус Христос и признава, че Той е Господ за слава на Бога Отца. Бог да ни благослови. Нека наведем главите си да благодарим на Бога. Господи, благодарим Ти за вечното Ти Слово, което ни учи, че ние сме само окаяни грешници, които се нуждаят от абсолютно смирение. Помогни ни да приемем тази кръстна, позорна смърт, да приемем нещата такива каквито са, да се покорим на бащинската Ти воля и във всичко, което се случва в живота ни, да понякога, дори когато не го разбираме, да кажем дори през сълзи: Господи, благодаря Ти, защото Ти си Бог и аз ще приема Твоята воля над всички обстоятелства. Благослови ни и научи да вършим Твоята воля и да имаме същото съзнание в себе си, което беше и в Тебе, когато беше на земята човек. В името на Исус Христос се молим. Амин. Ще изпеем ли някаква песен?